Това е Ванка. Науча думите само. Дигна го, дигна. И как, понеже сме в такъв турски район, да кажем думите за възхвала. Аферим, ашкусум, ева, машала. Айде, браво! воскресе в аванс. Да, и поне сме пък Велик ден. В аванс. Да си го кажем и по-нашему. Много обичам белканската сестра, да ги пееше. И поне сме в района на Ночево, скални ниши, пещерки, трапецовидни ниши, едно клипче правим по случая. Ето го и Мак от среща стреля.